бичове, аз съм Т-2005 тук до мене. Как ще новото име? Не знам. Обаче беше Мин 2002, ама... Да, обаче скина му стана женски, днес ще играем Five Nights at Freddy's 2. И да продължаваме. Ще започваме. Так ние. Да, нова игра. Ще играем Мин 2002, понеже той да път ще играе и ще бъде по-забавно. Играл съм тройката единицата, обаче не и двойката. Сега. Да знаеш, с контрол са светва. Добре, ясно. Чакай малко. Ока! Префет ми се снимаме. Давай, че си. Така надолу е маската, като го плъзниш. Плъзниш, така е маската, пак надолу плъзни, за да намахнеш. Тук плъзни надолу за камерата. И контрол, тук светнеш. Тук съм аз. Не дай постоянно, ще се хвърли батерията. Знам това. Човек първата нощ не мога да седя на мястото. Да, до 2 часа си можеш да седиш. Наистина? Да, точно в 2 часа започва да се обратното навиване на мюзикбокса. Само погледни какво има на камера 8. 8. Добре, съм да. И сега светни. Hello, everybody. Бони. Hello. Защо е разпорене? Това е разпореното заече от двойката. Не знаеш ли, че има такова? Това е в пета нощ. Аз не знаех, че е толкова разпорено. Ще уча да го поставя. Да светим така. Толкова разпорено, значи базата за цели. Защо е? Мюзикбокса е, защо е? Това в 1 часа е така. В смисъл, в 2 часа започва да се обратно да гледа. Защо? Трябва да се тук. Тук е коридор. Да? Защо? Тук няма ли врата? Аз виждам в 1 часа колко ти е флажвата. На мен 2 часа на тук. Добре се задай. Чудно ми е как да се снимава С това е програма, където се снима... Мюзикбокса започва. Да, вече 2 часа. Идат страни в фризитата. Чай, ние сега с фейскам ли сме? Без. Всички са. Motherfucker. Виж ми светни, светни да видиш тук какво има. Добре, че как децата няма да го е страх. Да, бе. Погледни камера 9. Добре, никой не се има. Зайкът, нападай. Без да искам стана, съжалявам хора. А защо това с мюзикбокса? Защо мюзикбокса? Не с камера ли трябва да съм? След ми трябва да се начет. Hello. Добре да ги знаеш това. И тези две. Преди вентилацията. Да, хубаво. На 5 нощ ще започва половината на мюзикбокса. Вентилацията, нали? Да. Проверила вентилацията. Именно там.
Мале 4 часа, брат. Доста е... Доста било по-трудничка. Доста. Ама един са много по-трудно. Да, единствено. Оле, много малко батерията става. Не, 3 черти. Дори един път ми се бъдна където. Ох, това е страшно. Хело! Не е зле, а? Вие на камера 3 чака ти. Ти си на камера 7, за пещеняк. Дичи. Мале, къде е Фреди? Имам лошото предчувствие. Чакай ти с маската на Фреди. Това стресна. Това не се чули Фреди. Ще има също. Явно. Нещо такова. Окей. Бърз ли съм? О, добре, няма. Такова е мюзик бокса. Тук чакай се. Заека на камера. Защо? Болненето ми. Тук има ли анимация? Не. А, да, в тройката има една така. Не, има по-добре. Спокойно е! Спокойно е! Бабата се ми превърта. Към 5 часа се остава. То мюзик бокса, като се следи, колана си скача. Нали? Сега. Втора нощ. И надявам се този клип да ви хареса. Беше към 5 минути, ама. Ако ви хареса, дайте палец нагоре и чао!